Денза, къде сте? Кой? Аз за къде съм? Аз! Еми аз друг не виждам на пътя. Ма господина, така като ме гледаш, не се ли досещаш? За столицата! Отивам в София! Ще ставам известна инфлуенсърка и ще се снимам в списания, филми, музикални клипове. Как не се досети веднага? Да, да. Ох, я съм един недосетлив, да. Може ли само да ми помогнеш с багажа, защото мами даде малко кьопо, зелен фасул, грах, чушки, лутеница. Нали знаеш, ако не ме забележи веднага някой голям богаташ, да има поне какво да ям, докато нямам парички. Да, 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 няма проблем, да, да. Добре, качваме го и тръгваме. Окей. Чакай! Абе! Абе! Баци сам де фистела,